Искал си да напишеш секцията, ясно. Разбрах те, брат. Разбрах те. Отиват Цеко, къде в момента Донор? Браво, бе, Донор! Браво, е Донор. Цеко, дабъл. Сега ще сипя едно за вас, чат специално. Едно специално за вас, с Донора ще хапваме. Ще го правиш, колко пари дал за ти уиски? Колко пари дал за ти уиски? 5 лева. Мисля, 45 лева ги изпим на Минус 5 лева. Сега тук е за вас и да ни още пим. Не съм пил, бе. Стига, бе, хора, бе. Не съм пил аз, бе. Малко да пиеш, Миш. Те ли? Да. Сядам да пия, брат. Не мога повече. Не мога повече. Сядам да пия, брат. Не мърдай, че отзад Squid Game гледа. Ще ми още 200 общо. Кодинерите носкат. Страни зад муки от компа. Добре, бе, Локсипър. Добре, бе. Браво, бе. Браво, бе, Филипс. Браво, бе, Лак. Коя страна си за? Тая важи и бонуска. На Донора за какво му изкъса на шапката. Защото може, бе, брат. Аз ме отхапах. Ма тя е такава, бе, брат. Да ми покажа шапката. Вземи. Отхапа го, ако. И от тогава се ете. С еднакво... не. Не, какво става? Бах ти яко чат. Такава шапка виждали ли сте? Няма. Искаш преди да съм такова или? Чапа. Да. Я чета чатчета. Докато си взим. Питат че дали е военен. Кой дали е военен? Него. Не съм. Военен? Кефе се на камуфлажа просто. Просто е военен. Просто е военен. Той е там стена. Просто е военен. Ева Локсипър, дълъй. Плюс както не ба, ти искаш да вземеш 5 хапки 4 за 10 лева, казвам без порция за 15 лева. Нож ми забиха. Седни, брат. Дъхни се на стол, седни. Ето е седи. Добре, да бъде. Докска той е сенин, брат. Аз Аре, ме момчета, бе. Това си аз съм на ръба, че. Мене ми е добре тук. Ако ще влезем, ще... Да, бе, ходи. Чай, че трудно ще влезем. Дъхни бъде маска. Оценко се разположа сега. Локсипър пише, Донора имах същата буза в 9 клас. Ево. Ево, брат, не. Wake up in the morning. Bounce on some man, cook some food. Фаса ли си? Кой си? Оприличихата с Кико Маняка. Да? Те са бърчени. Оприличихата с Кико Маняка. Ние се познаваме с него. С Райбера? Да. Шурайбера. Вкусно ли, бе? Не. Ям на стула. Бате мит. Мит. Ево ти не величко с къде бъде, бе. Ние от са дава, бе, как. Дянец се дава. А това тук ли е? Я реално не съм никак зле, просто съм много скъпи тук. Скъп са много. Баш на коц. Е, тук между зона ли е? Да, да. Много. Никак няма стане фал. Много добре се държа с теб. Гарантирам. Кеф. Ще знам какво е, много боле да Той е, бидеш 30 лете, брат. Чета сега чата. Много. Брат, той е донор ли е, какъв е, кандидат рапър, защо яде толкова нездравословна храна? Трябва да дава пример на подрастващото Мълчи, бе! поколение. Направо Мълчиш ям каквото скъпне. възмутително. Как ще не е нездравословна храна, брат? Това вътре има пилешко, картофки, Брат, краставички. единственото не е здравословно е, че е в пържен.